Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ивка Беба. Вие сте с поредния епизод на Ивка Беба подкаст. Ти, ти направо прекали, Аха, ага, да започнеш да правиш секс и някой да ти каже, че е малко е е платформа, предлагаща съвкупност от различни изживявания, започвайки от екстремни спортове и висок адреналин, преминавайки през интересни и занимателни игри. Но не спирате и до тук, имате богата гама от релаксиращи процедури. На сайта на Макарон БГ ще откриете страхотни идеи за подарък, както за мъже, така и за жени. Възползвайте сега от моя промокод за отстъпка ИВКА10. Направете подарък на близките си, който ще остави траен спомен. Благодарим на Макарон БГ. Прия започвам, искам да направя един и той че ако и ви искате подкаст, може да пишете на Studio Voice BG. Тук има готино осветление, екип пълен с идеи, така че възползвайте се. Също така, може да последвате новия ми YouTube канал Ивка Бева Клипова, ако следвате го сега. Дзяма ми е на гости. Дамяни Лиев Дзяма има 136 000 последователи в Facebook и 69 хиляди в Инстаграм. Мръсни. Много мръсни, 69 хиляди. Секси кон или е по-скромно момче, как се определяш ти самия? кажи сега дали съм секси когато аз те питах. Ами преди малко преди да започвам ти казах, че три мои колешки ми казаха, че трябва да те питам дали си имаш приятелка, ще Ням. питам малко по-късно. А, нямаш. Ням, е, добре, това казвам. беше. Те хубави ли си? Хубави ли си. Хубави ли си. <laughs> ти ми сподели, че никой не ти пише в Инстаграм, защото така. Никой не пише в инстърна, между другото. Не мога да повярвам. Аз наистина гледам те и не мога да повярвам, защото а, сега, пъти, телефона, ти няколко показвам. пъти съм била на събитие с тебе и като влезеш всички жените гледат. Наистина така. А що някой не да каже здрасти, много си готин. Yeah. Аз не мога да холби ми, после да кажа това, виж го. Yeah. А жените срамни ги да идват при теб. Мислиш ли, че yeah, с нещо но... ги отблъскваш или по-скоро си много самоуверен? те питам ти, кажи ти си, дама. Еми лично, маре, не ме отблъскаш, Аз се кефа на такива самоуверени мъже, които знаят какво могат, знаят как да го постигнат. И... А мен Битро... също това ами ме кефи в жените. Аз се кефа, някой е на хака на готина жена да каже здрасти, аз съм меди, аз си харесваш ми. Да. Искам да запознаеме. Това ще ми е кефи. Никой no. не го прави. И не ми пишат, не ми отговарят. Намигане към вас, бъдете малко по-ентусиазирани и да могат да така къде се да случат неща, да. са да, ето, това, е твоята, <сък> това е твоята камера. Коя социална мрежа използваш най-много? Инстаграм. Инстаграм. Просто там прекарвам повече време, когато прекарвам време. А във Фейсбук как по толкова много последователи? Кога се случиха нещата? Кога имаше така вълна? 2019-2020. Имам няколко клипа с по половина, милини 600, милиони? Да, си минон... те проучих ти. А, всъщност, а, какво те провокира да започнеш с клиповете? Бая гледам. ми не знам. Такъв съм си експресивен, обичам да си говоря. А, имаш ли някаква скрита цел за всички тия видеа? Трябваше ли да промотираш нещо конкретно? Да, себе си. Целта бях аз да се промотирам. Ти като бранд. Uh -huh. Да, и по-късно почвам вече. А, е, погледното, да... ние се занимаваме с реклама от доста отдавна с а, мои партньори и приятели, но аз с времето малко се изместих от а, това цялото нещо и просто идеята беше да, да покажем какво можем с рекламата и рекламирахме мен. Mm -hmm. И се, се получиха нещата, но <laughs> <Да>. <laughs> много добре. По-късно ли почна да развиваш твоите продукти? Същност, да. Така... Погодино, от кога са? Те са... Е на 5 години вече, грубо. 5 4. Години. 2018. 2019. Да. А ти ли продаваш най-добре или като работиш с инфлансери? Аз да. определено си продавам най-добре. Значи, това продам... е, е най-добрия вариант. И сега има инфлуенсери, които са продавали доста, но не мога да ти кажа някаква статистика така. По-сериозна. Но аз бая хора съм работил в България. Почти да не кажа 70% от инфуенсерите съм им плащал или подаряло нещо, че да рекламират. Много от хората, хората в коментарите се а, питат какво точно работиш, как си постигнал, нали, защото ти караш много хой-коли, имаш висок стандарт на живот, какво точно работиш? Каже? Как така. Хората? Uh, как се разбира, че имам висок стандарт на живот? По какво? а, ми, uh, може би по снимките ти, може би по активността ти в социалните мрежи, защото uh, знаеш, че хората обичат да следят изкъсо, обичат да се бъркат в личния живот, предполагам да се бъркат и в твоя. Така че, това, а кое което... Да проте... пише, не знам. Момичета, пишете му, не знам. Моля ви... От обществото на... клюки не знам за мен. Честно ти казвам, отивам някъде, абе ти чули какво се говори за теб, кажете ми, не знам. Кажи ми коя е най-стратегия, която си чувал за себе си, която не е вярна. Ами, че всъщност... А, как да го кажа? Че нищо от тези неща, които показвам, не е мое. Реално аз не се занимавам с нищо. И има mm -hmm. някакъв стар... А, не педофил, а, гей или педарас, нещо такова, дърт човек, който ми плаща, за да ме такова. И аз това ми е живота. Тоест, ти си момче под найем. Аз това? съм момче под найем на някакъв дърт тарикат, който ме води <laughs> на работа, Да. А реално погледнато, аз съм хубав почти никъде, но както иде. и да е. Не съм но не е като да съм, ако някой ме, ме, ме такова. Да, не. Твърдо заставаш за това, че да, не е така. казваш. че... Аз за просто занимавам чиста коли mm -hmm. с тези две ръце. Аз съм чистач на коли. Продавам ароматизатори с търговия, с реклама, с създаване на други продукти. Смисъл. Има неща, които работят и не показвам на другите хора, просто защото не е. Не съм моя лично собственост или не е дете. Но да имаш да се участие показват, в тях. Но имам участие, точно така. И много работа, смисъл, наистина. Каква ти беше първата работа, помниш ли? Uh, пър, първата, първата работа. Първата работа, да. Сервитор. И колко пари, колко, uh, колко, ти бяха парите изкарани пари? Ами доста изкарах тогава. Има воних. Защо, <laughs> човек? Ти си се завъртял усмихнал с някоя симпатична жена. Ами чуй сега, значи <laughs> е по нея времена, ако си спомняш, на сметките не бяха с тези машинките, където нали, да. Yeah. нали, отиваш, въвеждаш, който да ти вади бележка, си ходи изкочан. mm -hmm. И записваш. И записваш. Да, да. Ти, в тия времена бях сервитор още и аз работих с 7-8 сервиторки в много голямо заведение на морето. Mm -hmm. И аз бях много надъхан. Първата ми работа, ходих, маздих се, правих някакви готини неща и изкарвах много пари бъкшиш. В смисъл, наистина много. През една седмица бях направил хиляда лева. Примерно. Wow, Което... Да. Което е много... за ние времена, примерно това 2014-2015. То сега е много, пък камо ли? На морето да. може да направиш повече сега, да. да. Ам но аз бях, още не знаех с жените как се работи и взех, че казах на едно събрание пред всички, че съм направил 1000 лева, защото едното момиче беше казал, че е направил вече 1000 лева за един месец. И аз ха, как така един месец, аз за една седмица ги направих. Сериозно те... ли се оказва това? Да, на оперативка. Да, точно. Така. Голяма и града. Да. Голяма града. И те направиха тежки интриги за 2-3 дни в уника. Не, заговорихме за казват, че мъжки и че... женски колектив. С, с кой се работи по-лесно? С мъжете или с, с жените? Мъже. Защо? А това го чувам за поне стотен път. Виж, съм ми с женски колектив през годините, пак в един кол-център, когато работих три години. Ние бяхме четири момчета на 12, 13, 14 момичета. Майката ми се е Ох. Просто. Yeah. Няма седмица, в която някой да не е в цикъл. Всичките сте тежки, такива тежки филмарки, та, защото mm. те гледат гледа така, ма вие харесвате ли се? Има го това. Ма вие определен... те двамата интриги постоянно. Кой с кого спи? М да, аз вече ги бях по на година и половина, две вече бях наредил там <laughs> ролите. Те си знаеха, че няма как да а секса на работното място? За тебе мираш ли или реално се случва? Ами, а сега с работното и място в момента вече е на винаги. Да, така че. Така, че, да. <сък> а тогава? Примерно в центъра. Да, няма проблеми. Няма проблеми. Да ти кажа честно, моето лично мнение е, че а, секс е по-скоро пречи, защото ти отиваш и после почва да се гледат. Жените, ние много обичаме да, да вкарваме чувства в секса. Няма такова нещо чуки бек, а, а, и много обичаме да се придаваме важност. Някакси. Много обичате това, че, да се придавате важност, което е. Играл за... съм го с това Абсолютно на, работното място, не става. В смисъл нямам проблеми, но не става. И аз също препоръчвам на хората да не го правят. Аз също бих препоръчала за Зами да си поговорим. Как се роди Зами? Така ме кръстиха като малка. Мини приятели. <laughs> Казаха, Дамян, <laughs> е, ти си Зами и те какво? И то вижте Зами, и те ме гледат и викат, а, Зами, верно си Зами. Така стана. Има ли някой в твоето обкръжение, който още те нарича Дамиан? Не, много малко хора. Всички ти викат Дами. А твоята гаджета как ти викат? Е, Дамян. Дамян. То за това Аз сега... нямам гаджи. <същ> нямам гаджи. Ма, това не, не, мога да, не мога да го повярвам. Честно така. Не, не, по принцип аз. Дали бъдярам... проблема не е в твоя телевизор, в крайна сметка? Да, мал малко е в моя телевизор, защото не искам да си взема просто някой момиче да е лъжа, не... Искам да се влюби да си взема някаква жена, да си имам жена семейство. Разбираш? Mm -hmm. А, а жената... проблема на повечето жени ме гледат като сторите и да се возят при мен и да... Аз и да си прати те сторита при теб. Да. да. Зами или да мяне. Това го усеща много. Усеща се, знаеш. Ти емоционален ли си? Да, много ми или да ми е по-жалко? Знаеш какъв котарак съм гушлив, съм един такъв добричък. Тук жените Галкам. Саше ме... Жените галкам ще ме, се, гушкам се. Жените ще ме убият, ако не те питам коя зоди Близнак. Близнак. Ето му, вижте. Козирок. <laughs> в колко часа <че> си роден? <laughs> не, не, това не се казва. Вече веднъж казах на една и ми разказа играта. Значи, <laughs> <Не, laughs> жена, не. ако ти зараде въпрос на първа среща, в колко часа си Знам, роден? Много го те обича. Случва ли се? Да, случи ми се, казах го и после ми се... И тя ти казах, край, нещата между нас няма да се получат. Не, картата ми е уникална. Разбираш? В смисъл, който влезе и разбира тия неща, ще ме гони до дупка. Но това става вече като заслужиш вниманието ми. С какво една жена може да заслужи твоето внимание? Какви качества трябва да притежава не само външно, защото ти си ценител на женската кръста, няма какво да го говорим, а това. Естет нарича. Естет, да. да. Ценител. Ами, не обичам въздухарки. Обичам работливи момичета, които нормална жена, която работи, задължително на жената да работи. В смисъл, за мен това е несериозно на жената. Тук, тук те подкрепям с се? се. Ам, нормално готино момиче, което дори да иска да бъде известна и да ме гледа като това, това да не е фикс идеята. Смисъл, всеки иска да има някаква известност, всеки обича вниманието, но не ме кефа жени, които нищо не правят просто и очакват, че, че, са красиви, примерно, или са сладки, това е достатъчно. Добре, ако е прекалено голяма работохоличка и рано няма време за теб, как би процедирал? Те, Били не, стър, да, би ли се регулират. Да, в смисъл, такъв би поговорил с нея, да кажеш, бе, много работиш, нали, а, подкрепим те, но искам да ми обръщаш внимание да. на мене. Това е по-скоро Ми Не бих стигнал чак там, защото аз съм тежък работохолик и То ще, Мисло, ще се разбираме. Да. Ще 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 Има ли нещо в това да си популярен, което те дразни? Да, това е това, че е точно предишното нещо, за което говорим. Дос, има, това е едно от нещата. Има прекалено много фалшиви хора около теб, предполагам, не само да. в любовен аспект, но и в приятелски. Да, за, за, за абсолютно си. Как успяваш да ги прецениш хората? Как... Какво е от сито? Ами вече се научих годините. Два-три пъти такива уж приятелчета, познати и бизнес партньорчета сме провели, правя някакви работи и вече знам какво да гледам и какво да слушам. Приятелство с бизнес? Сме слушали Да, на един от бизнесите ми е с най-добрия ми близък приятел и е, се движиме повече от страхотно. В смисъл дори по-близки станахме по и повече се обичаме. Как успявате от да, да не смесвате нещата, да намирате златната среда между това да се легавите, първо да се излизате да се забавлявате? Много сме умни и двамата. Браво. Много хора са ми казвали, че много трудно се случва да имаш бизнес партньор, с който сте много близки, защото почваш да не да смесяваш да. някакви неща, почваш, нали? И то всъщност бизнеса трябва да е так, так, трябва да е трябва Точно да си откровен и Ама то не е само бизнес, и в, в любовта трябва да е так-так. Любов... Ами... Така не, трябва да е. Мисля, че ж... ние жените го правим малко по-сложно на момента, сякаш. Сега тук ще се ме нахранят много сериозно, но... По по-сложно го правите, да, но... Добре, да не влизаме се чак така. Ако можеш да избереш да се родиш някъде друга, да къде би избрал? В коя държава? А, не, тук бих се родил. България? Да. Националист ли си? Патриот? И... горо да. Кое е най-хубавото нещо, което а, мислиш, че няма в нашата държава? А, физически или психически? Ако и двете. да кажа. Народно или... Уф, може би менталитета ни е най-хубавото нещо. Да, ясно го харесвам. Да Всъщност, ние Мисло... си помагаме. Не, не, от, не сме от на народи, къде са супер студени, защото ти знаеш, че има народи, които са... Те лицамерничат, усмихват и се и следващия момент, като станаш от места и почват да такуват. И тук е така, но ми харесва, че ние сме една от последните нации, ако така мога да кажа на планета, които не сме тежко в матрицата. Mm -hmm. Защото може всякъде, където обикаляш да видиш за какво става въпрос. Тук не сме. Затова сме на това да реджена, нали? Ние толкова зле за много неща, защото това ние си го правим, но пък и ние не искаме да се съобразяваме с... Да влизаме. Това, което световния ред иска да ни натисне, да. Да се съобразяваме с... Сега покрай COVID а, имахме много а, моменти, в които останахме сами с себе си. Ти какво, какво ти взе какво ти даде COVID? и тая изолация. Имаш ли още момент на изолация при теб? <laughs> или не? Е, като панах COVID, чето веднага се самоизолирах. 14 дни в нас беше ми уникално. Сам. Сам, сам. Имах един сериал, бях подкарал в Netflix, дойде ми много добре. Кой не забравих го вече, беше много интересен. <laughs> да. За 6 дни го изгледах, То беше 10 сезона. Оле, ти направо, ти не, си, си, ти некакъв... не си се отлебал. Ами, между да... другото, този COVID, който, нали, COVID, който може би за първи, за, за последните 10 години това ми е най-дългата почивка от Евър. За 10 години съм почил 10 дни, значи. Това ти е това. В, да, това ми не можах да издържа. Смисъл, 10 дни. Почнаха да те хващат. Много сериозно ме с циклета. Не. Но исках Взрос... да се разболея бързо, за да го изкарам бързо, за да мога да действам по А сега вакцинира ли си или не? не? Да, аз също не се вакцинирах. Много хора не го направиха. Но майка ми, примерно, от хората, които отираха и сложиха и четвърта доза и пета доза. Какво мислиш за вакцините? Е, щом ги има, значи трябва да ги има. Не съм такъв антиваксърд. Да. Защото имаше ця, цели групи във Фейсбук, те се караха, те бяха едни дискусии. Пък ти какво разбираш? Нали знаеш, че България е разбирал всичко по-малко. Така ли. И отдолу в коментарите имаше пък тази вакцина с, какво, с какви чипове беше? След това те, не, не те изправил директно върху нас. А, какво би казал на тия хора, които водеха такива ожесточени дискусии? Да изпият по нас чаша вода, да не се занимават. <сък> не се занимават с глупости. Може ли да имаш успешен бизнес в България без да правиш макери? Според теб. Можеш да. Как? Като мене, си имам успешни бизнес без да правяш, макири. А, какво мислиш за хората, които. Как? Просто трябва да ставаш рано и да си лягаш късно и да работиш честно. Много от малките момчета, а, мислят, че а, правенето на делаверки е нещо, което е модерно и да. Да, е ги буте напред и те Много го, го на това. Начин. Много. Много, е Много момчета могат да има около мене заради това, че правят бирки автомобилни, нали, се мъжки работи и така нататък. Кама мене по-голямата аудитория се е мъже реално. И постоянно им говорим, обяснявам, че. Дори момчета, които млади момчета работят с заведението, идват на интервюта тук с Карбокс, колите на всичките. В момента, в който влезат в обкръжението, им обяснявам, че е много важно да са мъжкари да, да работят истинска работа. Защото дори дам пример с вас, жените. В смисъл, вие имате страхотното а, качество да усещате мъжете mm -hmm. в един момент и ти можеш да усетиш това дали е въздух подноряване, някой е въздухарче, такова, което прави схема или не, или това, тези пари дали са му лесни или не. И, ам, точно това е проповядването. Трябва да се бачка момчета. Това е. В смисъл, ти, ако си, ти има в очи, ти знаеш аз дали работя или не. Да. Така, така работи при вас просто. Според мен и много жени се кефат на Делавераджи. Да а, има го и проблем в нас, че ние търсим такива момчета, които а, тип лошо момче, тип ага, нали да ходи по ръба на закона. А, привлича ги, бе. Това забелязвам на посерък. То може и би, това би не го е има. на сега, аз нямате лъжа. Аз съм като малък минах през години, през които бях от тези момчета да, Да. Но в един момент просто осветлях, че аз искам сериозни пари, истински пари. В смисъл да си върват постоянно тия пари, защото когато си дълвер да джира, те дълверите да са на пикове и на спадове. Да. В смисъл днес изкарваш, утре го заключват някой и не изкарваш повече. Един месец 1000 лева, следващия месец 200 лева, третия месец затвор. Да, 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 <laughs> да, да. Заговорихме за автомобили. помниш ли първият ти автомобил? Първата кога, коя, която си купи? М, едно Fiat че ми, че беше ли една Alfa 145 ми подариха. Не съм сигурен. Да. И... Отдавна беше. Колко време е кара? Е, карах я поне 5-6 месеца. Колко често си сменяш колите? М, еми, доста коли съм сменил вече, не знам. Има ли някакъв период, примерно ну, 3 месеца, караш, омръзват и не, купуваш не. нова? Аз, си хар... аз никога не съм си купувал нова кола, mm uh -huh. съм си купувал втора, трета ръка коли. Да. Просто аз си купувам нещо, което ми хареса, си го карам докато ми харесва. Това не си на хората, които отиват, купуват нещо на лизинг, чакат му, о, да му мине нали, там гаранцията, после връщат и продължават да изплащат да лизинга? Не, това са хора в матрицата за мен. Да. На тази тема точно. То, тоест ти си фен по-скоро да си я купиш от собственик и да после да. си препродаваш. Да, да, да. да. Аз съм да. фен на вадиш, плащаш. Не имал съм неща на лизинг, но цялата философия на лизинга е много по-различна от... от кола просто. Да. Смисъл, ако имаш бизнес и ти трябва да оборотни средства, разбира се, но аз да се да си купа нещо ново и да сплащам, нали... За лично употреба, да. Да, по-скоро не е Коя е любимата ти марка кола? Не знам. Една единствена. Няма, нямаш някоя... Не си баш сноп, според мен, не? Не съм сноп ли? Да. Що? Еми, защото, примерно, аз обичам да карам само бмв Аз не бих си взела много... Това, това правите с Еми, бач сноб, да. Аз примерно не бих си взела нещо друго различно от BMW. Определено. Еми, аз не бих взела нещо различно освен BMW, Mercedes и Audi. <съкък> <Пая съкък> Това е да. На съм. Еми, добре. Ти, три. Тройката. Перфекката, да, само, че тройка. аз преди бях BMW, имах някакво BMW, та вече ми мина. Мисля, отпадна ми BMW. Сега съм на Mercedes и на Audi. Mm -hmm. Те Що са ми... ти мина BMW? То нещо случва ли се е лошо? Просто не. Просто го минах този период. Просто... Качи къ... се сега, примерно, с твоите BMW, покари Audi, после покара някои Mercedes, виж. Това ще ти кажа, понеже моето гаджа е има Ауди сега. Карам. Карах два-три пъти Ауди, като го... съвсем различно. малко по-стабилно да е, малко по... Е да, да. Но всяка има своя чар. Така че, ако беше автомобил, кой автомобил ще, ще да бъдеш? Коя марка? Мерцедес. Що Мерцедес? Еми, не знам, красиво и уютно. <сълт> Истинно. Комфортно, стилно, да. Истинно. А, развиваш бизнес с ароматизатори за коли, това вече го изговорихме. На какво трябва да мириш един мъжки автомобил? Наскъпо. А, един женски. Пак наскъпо. скъпо. <съпълз> трябва да има някаква разлика, не може да са не. Еми, не, не, трябва да се мирише на скъп. Женски, в женски автомобил трябва да мирише на мъжки парфюм, а мъжки автомобил трябва да мирише на мъжки парфюм. Ето съвет. Да знаете. Да. Има ли, имаш ли а, мъжки парфюм да ми подариш? А, -а, а... Да се пръскам в... Имам, да, ще, следващия път, като си ми ще донеса. Обещам. Обещам. Тук е телефон, uh, един стикер. На какво трябва да ухае една жена, за да те впечатли? Освен на скъпо. И освен на мъжки парфюм. <laughs> освен на мъжки парфюм. А, а, абе, ма. май по-препоръчително, да не мириш на мъжки да, да, парфюм. Да, да, се побъркам, сякаш, няма да, да, да. да. Ами, пш, не знам на какво трябва мириш. Готино нещо. Нямаш ли някой любим парфюм. женски парфюм? Имам няколко любими женски парфюми, но забрах как се казват. Един от тях, примерно, Кирке, ако не ще ти говори. Да, те са е... по... да. малко по-различни. Има един Танзания, друг има един, не знам. Момичета, въдете листи и записвайте сега, да знаете вече. Има парфюми, които не са скъпи и известни марки, но са брутални. Плюс да. Това на всяка жена и седи различен На всяка жена седи, на всяка кожа седи Точно така, различен да. парфюм. По-важно е жената да е чистичка, да си я направила. Добре, нещата. Аз също искам да го изговорим, затова тръгнах да повдигам темата за парфюми. Забелязвам напоследък, че много от момичетата не се поддържат. аз ходейки в заведението и замайки интервюта, на няколко пъти ми се случва момиче да ми мирише повече от мъж. се. не знам ти дали го забелязваш. А, и на какво се дължи това? На... какво би казал на момичетата? Да се къпат. <laughs> Просто <laughs> да се къпат а, така, преди излизане да си мият косите. Не е само в неделя, момичета, да, не но, на всеки път е само... Да си режат, не знам какво да кажа. <сък> Това е. <Не> <сък> има ли, ли момиче, което ти направи впечатление, че не си поддържа поне маникюра, че не мириша добре и... и Ако а е човек до тебе, как би реагирал? Или не, не, не може да човек да ме Не, не, В момент, да. в който няколко ме, е, така просто, приключваме. Има ли ти в жени, които харесваш? Определен тип. Външно. Да. А, така по-мажка на хака има, да. да. А тъмнокоси, светлокоси. И не ми е това няма фактор. Особи... Това, това трябва да е дълга коса, да е по-така на на по-мъжко поведение, да има Де. по... Ако може да, да не е някаква... да се троши всеки момент. В смисъл да има мускул или така по... Трениращи му. момичета. Трениращи да. момичета. Трениращи ми е топ. Да. Така значи, да го кажа. Имам... И да не е няко... Нали, сега, те, много е модерно, вече се радвам, че не е толкова, но ръксичките много зле. Мисля, не искам да обиждам. Не е блокално, но всички много слаби. Има жени. някои момичета, които а, хапват и пак. Не това не състояние е си е тъжно да, и това да. си е различно нещо. Нали? милите, милите такива момичета, ако има такива. Но говориме за жена, която е мега слаба, не тренира и си мисли, че е окей. Не, не е окей. Хубаво, че някой смисъл... мъж го казва, защото много от момичета създават грешни иллюзии. То може и социалните мрежи да създават. Е, там е. Аз не, не, създав... не, аз знам кой създава социалните кой? мрежи. Те, където имате такива манички чурки, и те се съгласяват с такива жени, просто защото няма как по друг начин и те врат това от тренд. Добре, така да, това е. а, ме разби. Да, е... поне... ти казвам едно 14-15 годишно момиче, на... наскоро ми ще преди месец се запознах и тя казва, видях една какичка в Инстаграм, тя изглежда супер добре и аз реших да наям за да мога да, да, изглеждам като нея. Това за мен е страшен проблем. А, а, и ние, момичетата, които имаме малко повече посреватели, трябва да сме социално отговорни за това нещо, защото точно такива 14-15 годишни развиват болеми, анорексии и те си... И, освен да да не развиват такива неща, но после мисля, че мъжете харесват точно това. Някакви супер слаби не, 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 не. не. Значи мъж харесва и така жена. <laughs> МПТ, знаеш какво значи? Как? Малка, МПТ. МПТ, малка. Пишка, техничарка. Малка пишка. Ми, да, значи ме <същ> Важен ли е размер според тебе, не само за жените, а за мъжете? Да, извиня. За самочувствието да, на един извиня. мъж. Ето, един мъж да си признае, не само ние жените да казваме, че. Ама е, е ти ако си питала някакви мпт пете, нормално да кажа, че Питах не. Е важно. един мъж и той ми каза, ми то не е чак толкова важно, може да се компенсира, нали, по някакви други неща, езици, пръсти и така нататък. Да, бе, виж сега, да, то е така, но да. това ще е 2, 3, 4, 5 пъти и след това ще искаш да ти го такова. Да, да. Ти си висок 2 метра, не знаеш какво казват за високите мъже. Това, че ми е къса, не. Обратно, това ще сложим ли бур? Добре. Е, Дълга е, да. Дълга е. имаш ли познати и приятели, които са с, по-малък размер и това им влияе на самочувствието? Да, дори съм правил с един приятел. Тройка. И? Почувства ли се на не на място? да, аз съм много зле и стана. Значи премесва си шпаги някога при живота си. Какво мислиш за тройките? За груповите изпълнения, четворки? Перфектни всичките. Всичките? Да, секс маняк ли си? Не знам какво за теб е секс маняк. Ами секс ли? да... Да, да. Но... Обичам секса. Приоритет ли ти съм? е, примерно, в една връзка? На кое място ти е в една връзка секс? На второ. А на кое... на кое, е първо? Ми да се разбирам с момичето. <сък> Ако не се разбираш, пък секса върви. Не, нищо, просто се почукаме малко и черта. Чуки бек, мушкато и бегони. Е, не е баш така, не чуки бек, но реално погледнато сега няма какво се лъжиме и даме и момчета. Секса е... 80% от връзка. Разбира се, че. Ако сексът не върви. И следващото е да ти харесва човека визуално, защото всичко друго се оправя. Ако сексът не върви, много хора седят и се натискат и казват, то ще превърви, ще превърви за мен. Ако секса не тръгна от първия път. точно така, абсолютно не тръгна от първия път. Нещата всеки вика важно на готин на характер. Е, добре, аз си взема някаква зла вещица, готин на характер. Ще се обичаме, ще се ще направим деца. А след 5 години, като не мога да гледам в лицето, защото е зла вещица, колкото е готина на Ще да изнаваряваш. Аз предпочитам да ми е готина във фейса, пък 5 години, то винаги 5, 10, 20 години ще дойде, къде ти няма да може този човек да го търпиш така или иначе. Със сигурност. Така зна... че по-добре визуално да ми харесва да ми е okay, <съсъс> да си я погледна и отколкото нали, вещицата да гледам и да... овкво какво направих? <съсъс> Трябва ли едно момиче да е забавно според теб? Да, задължително. Да търпи на майта, защото да, много жените. Знаеш да, да. какво съм забелязала? Сега ти те казват, нали, Юрка са нещо с мъжете, пък мъжете като ги изюркат и се обижат. И по не да, на да. Еми, госпожи. Има ли за МПТ има за жени? Е, Ще измисля, трябва да седна да. Да, да измисля с, с тебе. А, има ли приятелство в шоу бизнес, не. според тебе, не. браво. Един не. човек тук иска да дойде да ми каже, знаеш, какво ми Мисли казва, си, че има, ама няма. Обеди ли се сам? Опари ли се? Или... Е, да, ама сега да не влизаме в там, не, това. Не, няма да влизаме. Да, опарих ти? се, убедих се. Не, не се опарих, също това не е опарване, просто убедих. По-скоро го приемаш като урок. Е като Ми, обецано... То дори не е урок. Не съм загубил нищо, нито съм спечелил нещо. Просто в равна ситуация видях, че това е фейк. Ако това... влизаш в реалите, например, Биг Брадър, кои три е, известни, популярни български личности би искал да влязат с теб? Да право ме уби. С които ще е приятно да комуникираш и ще е интересно да им видиш начина на живота. Котото ще се попитава. Определено, да. Там обаче няма може да вземаш думата. Казвам ти го от сега. Нищо Бих... Джино бих с него забавлял. Той също мега човек. И кой още? Трябва да каже някой жена. Например, да. Ти! е. да смеем. Ще го правя бати комбина. Да. Няма да, имаме трезва на вечер. Как си с алкохол, с наркотиците, имаш ли някакви пороци? Ами, порок не, не смятам. В смисъл, взимал съм наркотици, като бях малък в тези години, съм пробвал много неща. Yeah. Пия си алкохол и си правя секс и си работя. И... Няма yeah, <laughs> се пия се хищна yeah, ми гърми. пия си това, е, да. Um, ревността, заговорихме преди малко, че ти всъщност няма да изтърпиш някой да ми реши на мъжки парфюм. Колко се ревни от една от 10? Mm, зависи пак, ако ми да се даде... Ако ми зададе някаква основа, 10. Десет. Да. Кое е най-странното нещо, което си правил от Следял ли си телефони, и локации? Следял съм на кола 5 часа. Стига, бе, човек. Да. И какво? кибича и чакаш. Ми фанах как ми слава труга и приключих. А бой имаш ли? По-скоро приключих? не, не. То, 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 тогава ми се еба майката на душичката и ревах два дни и това беше. Ужас. Колко време отнема на един човек да се съвзема след връзка според теб? Ми меряме е. от една година. Една цяла година. В тази една година ти имаше ли взаимоотношения с друг човек или не? Не. Чисто... Една година бачкане е по 14 часа на ден. Някои хора казват, че ам, са най-продуктивни след раздела. Точно така. То това И е аз съм това. го забелязвала по себе си. Когато нещата в личен план не ми вървят в професионален, вървят супер много. Това е м м обратно пропорционално. <laughs> си има да, за съжаление. Има нещо такова, да. Еми, защото ти е да. спокойно от дома. Да. И... Сам не си си. <съправя> Никой не те занимава с глупости. И ревността... е проблем, да, да, ревността. Ревността нещо нужно ли? Ам, някои хора казват, че ако един човек не те ревнува, не те обича. И аз така мисля. Защо? Ми така мисля. Ревността не задушава ли понякога? Виса, говориме за ревност да имаш едно на ум. Нали, да гледаш някой са. аз гаджета, примерно, и да отидем в заведението, аз отида до туалетната и да видя, че някой те е ванал на бара и ти обяснява. И ти да кажеш, аз съм с теб, Дамяне, няма да знаеш, че нищо няма да направи, аз да знам, че нищо няма да направиш и да се да пуши и Абсурд. Няма как да стане. Аз това. също не бих. Мисля, че дойде, да. ще да. му кажа, приятел, това е моето момиче, да чао и така нататък. Дори че De. се сбиваме, ако трябва. А, това показва, че аз искам да съм с теб, с мисло, че те паза. Mm. Нали? Тук се свежда абсолютно цялата идея на ревност до пазене. Mm -hmm. Са, големите философи ще кажат, тя ако с тебе или толкова с тебе, няма какво да ги пази, защото така мога да прецениш човека. Да, аз съм не е също така. Не е като теб, защото би се почувствал некомфортно, ако мъжа до мене види, че някой ме закача, не направи нищо. Да. Или примерно, а, мъжа до мене някой ми вика или ми, ми крещи и седи. О, край. Да. Да, за мен е. Много такива мъже има на посерък, а, Няма да ги наричам с оня е грозен израз, но какво мислиш за тия момчета? Които седят и си мълчат. Е, какво да мисля? МПТ ли, какво беше? МПТ. Какво да кажа? Могато поколение е по дългите връзки ли или е по-скоро по... А, там е, как казах ти чуки бек. чуки бек? да. На какво се дължи това? Няма е цен... Сега, а, Знаеш колко хора ми пишат под а, видеята, нямаш ценности, ти пропагандираш а, секса за една вечер. Не, напротив, аз съм за а, всеки, всеки, всеки ни любовни взаимоотношения, Когато има емоционално. Ти, ни пише така, в... направо ги букира, бебе. Еми да, сега в крайна сметка също съм права чукибек. Ти нямаше гадже. Имам гадже. Еми, Еми тогава, да. Какво е мърморя? 6 години е мърморът, 6 имам, имам гадже. Искам да ти кажа, че връзката се гради изцяло на компромиси. И е малко невъзможно някой да седи да ми обясня за а, принципите на живота и за моралността. Ти пропагандираш глупости. А добре, аз имам друг въпрос. Как да си намеря жената на живота ми, ако не правя секс с жени? Е, как ли, да стане предполагам, това? Предполагам, че трябва да пускаш а, писмо по така. Да, да, и примерно 6 месеца да излизаме, да се мляскаме само. Да. И после да правим секс, се окаже, че няма нищо общо между нас. И какво правиме? Наши са съм имала приятелки, които седят и ми казват, ми аз го държа на суко 6 месеца, а той си пише с други жени. Аз викам, моето момиче, ти е нормално ами, да, ли? Да, кол... а, тя седи, губи му от времето, занимава се с него, излиза там по вечери кина и търпи женските нали, пръщавки. И накрая ми аз не го пускам, защото да не си помисли, че съм лека. Mm -hmm. Има ли някакво време, в което можеш да изтърпиш при жена да не ти пуска? Един месец, примерно, okay, Абсурд. Ли? Абсурд. В един месец, бе. трябва да съм толкова влюбен в тази жена. Аз мисля, трябва да ми е завъртял главата с верите. Как ще чакам един месец, бе? <сък> една седмица. Максимум една седмица. И Максимум. то една седмица чакам, ако има какво да си кажем, ако ми е супер интересна, ако смятам да е жена ми това. Mm -hmm. Разбираш? Да. В смисъл, ако наистина съм си и това е мега интересен човек, остана ми последното нещо да правим секс, да видя дали дали и там С, си пазвате? Да, не, да. да. Иначе, въобще, какви една седмица? Бепче, ако излизаме една седмица всеки ден, няма как една седмица. Нали, ако в понеделник направим вечеря и в четвъртък направим вечеря и в неделя, за трета среща, не е нужно. Но да. ако всеки ден излизаме и някакви такива ми ги прави, е абсурд. Абсурд. Няма така. Аз съм на същото мнение. И ако а, някак си момичетата много се спират, искат го, Киво това да ти? това съм го говорил точно на тискам с момичета и аз да. се виждам, че тя тече направо вече. Да, тя, тя, тя не излиза. Да. Тя, не излиза. Тя на Тя Не става, не мога. И защо не можеш и ми не знам. Какво ги спира тия жени? Ти и... кажи какво ги спира. Имало е мъже, които казват, а вета ми пусна на първата среща, силно е. Нали? Добре, искаш да контра да ти дам аргумент. Да. Продухваме, примерно. Така. Но не ми дава да правиме секс. това пък няма никаква лойка. И това не мога на първа среща. Утре ще се чукаме, ама днес ще направя една свирка само. Не, не това няма, няма никаква Ето момичета... да искам да ти кажа, че е 6 от 10 са така. Айде, дай ми женската логика на това. Не, аз никой не съм го правила, аз е го правила а, свирка, айде, са се го правя свирка. Да, или се чукаме, или чукаме. Какво няма... прави свирка без как да Какви са, да са, са тия половинчата същото. Еми да, то рано... Виж какво, той мача започва с свирка, така че... Така е. <laughs> не, Еми... Наистина, а, момичета не го правете. Това а, показва още, че първо не мога да вземат решение. Да. А второ, така иначе вече си си дала нещо, част от себе си, част от енергия си. Направи го. Нещо, ако, ако, искате, то не само за момичета, то е за мъжете. Е това. Ако искате нещо, го направите, пък направете го сега. В крайна сметка, като умираш, няма да колко малко пишки лапнах, слава богу, ще отида да в рая. ми е по-добре да свършвам повече пъти. От няма какво да се правя, но ще Имаш И фетиш? Е, много. Не, кажи ми, Айде, тъп, не искам да ми кажеш най-странния, защото съм сигурна, че ще трябва <кълъсва> да, да сложим. Да, да, сложим. Ти ще ти кажа, така. Ами, добре да кажем е плюнки и шамари. Да, това е готино. Така по <кълзва> да <кажем. кълзва> Плюнки и шамари. Siamo, а шамари, силни шамари или по-скоро посапване? Бой. До кръв. Е, са, до ръв. зависи кой, колко си... Ти си изглеждаш грубо момче. Така ли? Да. Жените, групи или на жен секс предпочитат. 9,5 от 10 груп. Не си го признавам, сякаш. Ми, иначе, изпал съм с достатъчно бройка момичета, <laughs> достатъчно жени съм бил, нито една не съм и излагал. Това да трябва да се знае. Браво. Не съм от тия мъже, които обещават нещо и чуки после тя да плаче. Нямам нито една жена. Така ако някоя жена има и гледа този подкаст и аз съм излагал, нека се свърже с теб mm -hmm. да напиша, ти ще го качиш да ще ме изгостира. Да. да. Yeah. <laughs> Нека да ме изложи една така жена, но няма нито една така жена. Тоест ти си отиваш и си кажеш, слушай, какво? Аз искам да правя секс тази да. А, не ти предлагам нищо, но ако нещата, ако ти хареса работа. Точно, рано, горе... е така, е, da. точно е това. Е. Точно това ми е сюжет. Evo. в смисъл отивам, казвам си, ако искат, искат, ако не, не. Аз съм със себе си, разбираш. Ти искаш да се забавляваш. Точно така, и, и моят е случай, в които след този секс са не се получавали отношенията с жената, сме ставали или краткосрочни гаджета, пък после не сме били дълги гаджети, или поне партия сме били, mm -hmm. или сме правили групови общи неща с някой после, или така нататък, но никога не съм могъл, защото няма смисъл да го правиш това нещо. Мъже, слушайте и попивайте, защото много от мъжете, за да получат секс, отива и казват ми, аз искам да бъда с теб, аз така, никой не си казва. Никой не, никой, ама ай да према, Много не си казва. 70% от мъжете отиват и казват, аз искам да бъда гажа с теб, а той просто иска да я тресне. Та, искам ти кажа, че почти всички жени, с които съм спал, ще обичат да си бъдат. Да си, да си. Да се бият. Аз също мога. Да си бъдат наказани а, наказани или набити или не. На Ви ти ще кажеш, жена. Хубаво, е, да е хубаво е, може би, да бъде, как да ти кажа, хем да има грубост и хем да има нещо, да се чувстваш не, е желана. Не, точно така. Да, защото една жена... Ам, и, да че, аз сме омразали прекъс... го ти. Гледай сега, значи, ние не можем да почнем при нас ти да го кажем така, с да го разъпотворим. Почваме да се мляскаме, примерно за секс. Mm -hmm. И как се мляскаме, излизаме, започваме ти, ти беше май. <laughs> Няма как да стане. <същ> да, в смисъл, но, но главички и такова. <същ> Тук говорим вече в момента, в който си минал първите минути и такава вече има целувки, прегледки, има страст, страст, има химия, химия да. любов и така нататък. И всички знаят за кой момент точно говорим. Но реално просто съм забравил, че жените обичат да бъдат доминирани в легото. Така да го кажем. Ама това е най-нормалното нещо на, света. Аз не би се чувствала на място, ако аз съм доминантната в легото. В крайна сметка, женския пол е по-слаб пол. Не, да, ти... в леглото само, иначе искате да сте. Аз лично колко... съм против тия неща, които ти всъщност се да обясняваш. Да, харесвам е... жените, които казват, ами аз мога да се правя като мъж, аз си съм си самодостатъчна. Да, може да си самодостатъчна в някакъв период от време. Да. След това трябва да имаш някой, с който да си кажеш пет приказки по телефона. Пък да каже, примерно, аз, аз ти нося турбите, не видиш, но ми е неестествено тия жени, които. Не ме кия от жени, където не искат да знае носа турбите. Затова ти говорих. Да, да. Аз винаги но... ще отида сам да взема всичко от ръцете ти, но на но да. кефи, ако ти тръгнеш без да ми кажеш, ама не ми вземеш тръбите, ти си мъж. Разбираш Какъв да. човек съм точно. Да, ти по-скоро съм... харесваш силни независими жени, които пък обаче подават и да. са okay да, окей, да, да им се помага. Точно така. Ная да, да. На ми и да ми искаш помощта. Колко процента от жените според тебе са такива? Каквито ти харесваш? Пет. А откъде идва този проблем? аз също виждам много кифли. С извинение, съм много момичета ще ми се обидят, ама нацапани, наподрени, готини, не си на изсина, жени. Но те не могат нищо да свършат самия бати. От МПТ. От, от МПТ ли е? Да. Или от родителите? От МПТ. Мислиш, че този мъж той ги е издигнал на 50, те са принцеси. Повечето мъже няма с какво да компенсират МПТ-то си или че нямат пари, защото скомплексират други мъже, които имат. Много мъже се компенс... комплексират от това, че нямат пари. Да, и те почват да лъжат жените с най-лесния метод на манипулация, да си супер мил с една жена, да й обещаваш някакви неща, защото повече жени много вярват на това, как ще сте сливи, ще ти купат това, ще ходим там и така нататък, тези маргиналните истории. И то там то цикъл се завързва. В смисъл, една жена фаща МПТ, което е много добър в говоренето, влича половина една година, ходи по свирката, но това mm -hmm. той манипулира. И тя си че всички са такива. Да, ти също си добър оратор, според мен е много добре омайваш. Да, така е. Да, Но не само аз, жените. И... Аз манипулирам с положителна гледна точка и за двете страни. Манипулацията. Не да, не да ти изложа. Манипулацията не винаги е нещо лошо. Повечето да хора правят асоциации с лоши неща, а реално възпитанието е тип манипулация, ако се замисли. Точно така. Така че а, манипулацията нужна ли е в едни взаимоотношения, според теб? Да, разбира се. До каква степен? Много голяма. <съща> това е каша на храната. Да, аз също съм го говорил това да с човека на Еми, защото, пак ти казвам, повечето хора асоциират манипулацията с лоши неща. Ами, тези хора да изпият една студена чаша вода и... Да си ходят. Да, да си бегат. Честността, а, нужна ли в една връзка ли е по-добре да имаме някои неща, които са е само единствено за нас? 99 и 99 трябва да сме честни

и просто тя замина, аз се влюбих в някаква друга жена, изневерих и казах и разделихме се, после събрахме, после се оказа, че тя мене и такива дарами и така са, оставихме нещата. Това ли ти е последната връзка всъщност? Да, единствената след, ми връзка. А, след нея се няма... Да. А мислиш ли, че ще може да си отвори сърцето се сето пак за, за нови ами, Ами мисля, да. Мисля. Еми мисля, че заслужаваш, защото си готин човек, макар че си на си. Мал... Огън си. <laughs> да, това ни плаши. Някой Не, положи, Няко тря... не то положи, не. Ами защо си мислиш, че ще смачкаш? Почто жени, да ги е страх някой да не ги а първо лъжа, да не им ми замеряла. Ама да това не е ли точно болно, че са на хакън? В смисъл, това означава, че ще паза, че ще натискам с мене, тя ще успява. Жените си на помага, харесват по Ще паза. Е, това е проблема, че харес, Е, това е мепетето да. цикъл, да. за който ти говорих. Mm... някой, който може да го смачкаш, да го манипулираш. Взаимно свързани са нещата и, да, за съжаление, аз а, виждам на двойки, наистина, а, видимо, готини, добре изглеждащи, но. А, тя го командва него. И това като го видим, повръща ми се. Не, не мога да го изкрия. Няма, как, Няма да. как. Един мъж да ми тропне по масата и да каже, това ще се случи по този начин. А представя си аз как съм 112 кг, 2 метра. Ти, една, един и 50, ти кажа... ами, да, е на 1,50 и каже... Да, става е, тук аз айде. Няма как да стане. Не може просто физически да стане. Имам три въпроса, които задам на всеки един мой гост. И това са, с коя известна личност би създал семейство? Имаш ли някой селебрити кръж? Ама семейство или бих спал? Семейство първо и после секс. Ами не ги познавам толкова... Нямам някакви жени, които да са ми е такива близки. Ама приема, знаеш кой е много ми харесва? Тита много ми харесва. Тита готино момиче. Много ми харесва. Да. Не, я познавам. Слушал съм я на интервюта и наляво дясно как говори. Харесва ми излъчването е какво е. Възпитано готино момиче. Плюс това ми харесвате, осужение. Mm -hmm. Това е, мога да кажа. Не знам... С кое известно нещо с би правил секс? Еми аз вече да как ти, ти, ти да не кажа пак сега. Е. <съща> С коя известна личност никога не би седнал на една маса? Чак така ли? Има ли такива? Нямам такива хора, майче, в България, които не, чак Не, така не, да... не само в България, все това... Нямам такива чувства в мене. Да, няма чак нещо, ко... няма някой човек, който като го видиш и... М, нямам. Не. В смисъл има един двама такива, те не са известни хора. Те са хора, които са в моят живот нещо е да станало, се са нещо да да ми попречат нещо ти такова. Да ти Нямам кача. дори най-гадните и лоши хора, които в нашата чиста такива, пак има какво да научиш от тях. Да. Се мисъл, ако трябва да седна с някоя една маса и дори да е ужасен човек, пак ще седна с него, защото пак ще има какво да чуя. Това е много, много готин отговор. Блиц, Ауди Байн Вейли Марцелес, ти каза преди малко. Но... Голям Големи гради или голямо дупе? Дупе. Задна или мисионерска? А, задна или мишонерска, какво беше? А... Тривиалната поза. Ти отгоре. Не, не, не. Ти отгоре, тя отдолу. Е, задна как? отгоре или отдолу? Отгоре. Бързо или бавно? Бързо. Благодаря ти, че беше мой гост. И бавно. И бавно. Бавно, бързо, бързо, бавно. Редувайте, момчета, това е моят Да, това мога по... да кажа аз като жена. Да, редуване и позите се въртат, не, защото една приятелка ми разказва с някаква момчета, аз по смях яко. Вика, правихме секс около един час. Така. В две пози. Супер. И общата скорост на секса беше примерно 0,002 км /ч. в час. смисъл, този е бил някакъв... Той е бил на забавен кадан, според мен. Да, не знам, притеснявай се какво е било, ама това са правили веднъж. Е, ми... Тя ли, не можах повече. Не, не, тя не изтръпва, тя няма времето просто. Аз викам как 40 минути си издържава нали, на такова нещо, тя ли, ми не знам. Е, що не се казва? Момичетата приятели... не се казват. Не Това е проблема. Казва, не. Да, момичета почне да си казват, ако нещо не трябва да има. Да, да направим е. с теб някаква лекция, така да им говорим, защото си е много трака. Да съберем момичета мучета. Според мен трябва да се да съберем, аз и Наталия Кобилкина. Да направим една лекция. Тук, тук пускаме едно официално предложение. Моите да? приятели ми казват да, да пуснат такова лекции за мъже да му бесна, как се отписля. Защото те наистина ги. Абсолютно сериозно. Моиш, че трябва да пуснеш такъв учебник, за как трябва да се държим в обществото. Като цяло, не само за жени. Мисля, че има какво да кажа. Имаш много какво да кажа. Може ли да очакваме някакъв подкаст? От тебе ти имаше подкаст, не съм за на тема. Ама аз така но... Слуша, как правиш тук на Любака такова за защо не му и да си направя само студията, да не се занимавам и да почна Мисля, че да... много добре е. Защото мен не... това ми е филма, разбираш, че аз не ми се занимава да взема студента. Ти статления. трябва само да дойдеш, да си, да си кажеш какво ти можеш да си кажеш, да си изговориш с някой твой гост и да, да, си върши Ще го измислим, измислим. искам да ти благодаря, че отдели от времето за мен. За, да. мене мен беше истинско удоволствие. Да, имаше да, да. някакъв въпрос към мен? Винаги давам на гостите ми така. Поле изява. Нямам ми не знам, че си измислиме нещо. Си измислим. Да. Очакваме от Зами съвсем скоро подкаст. Искам палци да, да станаме тук вече, колеги, да се виждаме по-често. Вие може да ме последвате, монирайте се, имайте усмихнат ден. Обичайте се, бъдете искрени към един към друг и правете хубав секс.